Добър вечер! И днешният ден не мина без бури и градушки. След обяд в района на Шумен се разрази мощна гръмотевична буря, последвана и от градушка. Утре над крайните западни райони, пред Балкана, източна Стара планина и Лудогорието, ще се развива купеста облачност. В тези райони е възможно за кратко да превали и прегърми. Ще духа до умерен вятър. През деня ще бъде горещо с максимални температури между 31 и 36 градуса. Атмосферното налягане ще остане малко по-ниско от средното за месеца. По Южното Черноморие ще има повече слънце. Временни увеличения на облачността се очакват по Северното крайбрежие. Максималните температури ще са между 29 и 32 градуса. Твърде топло време в планините. На 1200 метра дневната температура ще е около 24 градуса. Вятърът по билата ще е умерен. След обяд на Трила, Пирин и Стара планина ще превали и прегърми. В западната част на Балканите ще има краткотрайни валежи и гръмотевични бури. Значителни ще са валежите в северозападните райони на полуострова. В Сърбия за утре е обявен предупредителен оранжев код. В Централна Европа и Италия на много места ще има валежи и гръмотевици. Дъждовно ще е над британските острови и северозападна Франция. Повече слънце ще има над Пиренейския полуостров и Южна Франция. Над Украина и югоизточната част от Европейска Русия на места ще превали. У нас в сряда и в четвъртък над източна България ще се задържи слънчево и горещо. Над западна и централна обаче ще паднат краткотрайни в отделни райони интензивни валежи, придружени от гръмотевични бури и временно усилване на вятъра. Възможни са и градушки. В петък и в източните райони ще превали краткотраен дъжд. Такава е прогнозата за времето. Приятна вечер!